вечер на всички. С огромно вълнение искам да се представя първо. Росица Сандулова, управляваща дружество на Masters Business Club, и да ви споделя, че днес заедно с още 250 души, бизнесмени, мои приятели, скъпи партньори, ще положим основите на едно ново и различно бизнес общество в България. Общество, което е изградено от лидери, общество с високи стандарти, общество от хора отговорни към себе си и към обществото, другите хора. И много се радвам, че точно днес ще подарим този прекрасен момент заедно. Красива, само така, нали? Не може. Заедно. Гледам той мъж. Да.